Malaka Zero Shift Circuit. Stai în tăcăieri? Da, hai. Ce zici? Da, frază. Acolo câte și nou corp nu putem mai vede. Să trebuie să fie. Pare. Не не виждат. Махия тази сега. И я махия на там да се не видят. Ай, слаги пак. Да ги разтегиш на стани, още малко трябва да сложи. Ето това е лъжа, къде е това? Къде е стои? Ай, стой. Единия край сложи едното. Това е това си. Ако намали вече до мен е такова. Ще останете така, да видим. Дали сте скрили? Ти готов ли са? Ще видим път. Добре. Да видим. Няма много малко. Трябва по-средата, сигурно може би. Трябва може би по-средата ги сложим, за да не изкача първо от бъде. Виж. Са тази страна. Ден? Не, това нищо, но това излезе после. Не, но надписи на кой.